Сградата е поредно творение на архитект Крум Сергеев от студио Creative, който изпълни блестящо нашата идея за кокетно здание в минималистичен стил и любимите ни ортогонални правоъгълни форми при най-съвременен поглед върху архитектурния дизайн. Цветовата схема е в светлите тонове и смятам, че радва окото, като същевременно е ненатрапчива и допринася за елегантен, чист и модернистичен облик. Сградата е ниско строителство, както казах, само на 4 етажа и само с един вход. Осигурена е с 2 асансьора, всеки от които е с по 8 места. Материалите са от висок клас, а при изграждането ще използваме най-съвременните строителни технологии, според цялостна концепция, която разработихме предварително с нашия инженерингов екип при активното съдействие на главния ни проектант архитект Сергеев, а също и на главния ни изпълнител на строителството архитект Иво Диков от фирма Elite Building Company. Налични в сградата са апартаменти с 1, 2 и 3 спални. На партерно ниво разполагаме с много приятни апартаменти с озеленени дворчета, дворни тераси, достигащи при някои жилища до 80-83-4 квадратни метра. Градинските тераси на ниво терен носят усещането за къща с дворче в градска среда, без да изискват големи разходи за поддръжка. А пък на последния 4-ти етаж разполагаме с апартаменти тип пентхаус с големи покривни тераси, с впечатляващи гледки към планината и към столичния град. Налични на този етаж са 4 стаен апартамент с тераса 50 квадрата и няколко 3-стайни апартамента с тераси от 51 квадратни метра. Отоплението е комбинирано с възможност за индивидуална термопомпа или пък на газ.